Айде. Имам хардбит. И днеска с Спектър ще играем Hide and Seek в Hypixel. Ей! И нека да започнем. God damn, къде да се скрия? Аз съм дърво, той е крафтинг тейбъл и аз няма къде да се скрия. Сори, моторе, пич. Тръгвай си. Ставай се, махай. Аз ще ме и тука и ще бъда яко блокче. И то се скрие в другия край на ъгъла, естествено. Няма на къде друга да. Аз на най-шибаното място, човек. Не, връщам се там. И да, аз съм много видима. Аз съм обичана, като видя някой къде стои, отивам и съм убивам, после да не го убивам. О, това ще бъде... Come on. Brutal. Yes! Seeker Killer! Сега ще ги... You're now equipped with a... No... Да първи път да кажа погрешно тази дума. Кое? Knockback. Knockback. Не, върви си, аз съм нормален блок, върви си. Много искам да умреш, не знам. Как си лоша? Изобщо не... Не те искам, не искам да се гушкаме. Не, в обратната посока. Не бе, човек, не бе, ти не разбираш ли? Не. Малка ти. Не, тръгвай си. Няма никой. Тръгвай си. Ох, трябва ми Optify. Тръгвай си, лече, тръгвай си. Около тебе двама ли са? Уау, не! Целият сървър е около мене. Виждам 1, 2, 3, 4, 5. При мен 0 човек. Не, така, не. Бате! Между другото, аз ще търся само тебе, ако ма. 11 сикъра. Мале, имам шанс да... Не. Защо сте около мене? Тръгвайте си. Тук ще ми пръсне сърцето. Бягайте, бе. Не искам да се държим за ръце. Не сте мой тип. Айде, почна... Чух хардбит. Хайде, още една минута. О, прецаках се сама. Бягай. Абе, защо ме глична? Абе, то ме глична да ти се не види. Някакво дървено блокче го гонят цяла орда цигани. Бягай, чичка, бягай! О, магадащи! Те ме изпуснаха. Само ме търсят и не мога ме намерят, ама майче ще ме види. Не ме видя. Бате, и нямам звук. Супер. Господ е българин! Господ е българин. Моля да се оцелеш, защото не ми се умира. Аз не знам клас. 20 секунди, човек. Миналия път ме убиха последните 3 секунди. Чао. О, бате. Защо ми пишат? 10 секунди. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Йо, мадафака! О, ес! Хем ме гониха 100 човека. God, fucking killing me. Така, този мап за първ път го виждам. What the heck? За първ път виждам този мап, човек. И аз. Аз даже не знам къде да се скрия. Тук ще ме намерят. Аз не знам, но мисля, че си Fuck на добро място. it. What the fuck? Тук съм... Вау. Къде си се скрила? Що, ти ме търсиш ли? Не, за всеки случай. Не знам и аз. Хайде. Ти какво? Да, ти верно, че беше. Не, тръгвайте си. Аз не съм тук. Чао. Не.
Бата е спитал страх къде да желязо. Кога се даваха? Мисля, че не една минута ли се даваше меча? Не знам. Ето Да, го. ето. Мога да теля. Случайно да си до една камина. Не. It was at this moment that he knew. He fucked up. Fuck it. You're now a seeker. Ти ли? Да. Сега ще се присмила, ако минеш покрай мене. Не, някакъв си ти. Кога ще напуснете? You'll be released soon. Защо? Аз не съм лош човек. Дай ми го. Искам... Как там ти? Има 8 flower пота. Fuck it. В смисъл, just fuck it. Някакъв тича след някакъв сикърм. Или просто е бъгнал. Между другото не те виждам, така че не съм там. Оп, това там ти ли си? Не си ти. Я да видим някакви по-обджект. Ма под мен и още двама. Не! Как ще ме намери, бе? Как е гаден музен? Газът ме уби, бе, човек! Гад! Аз тук преследвам един flower pot. Той някакво минава и гледа към мене. Аре бе, точно аз не бих погледнала там, да ти кажа честно. Има хора, които играли много мапа. Пу. Добре, къде може да са се скрили хайдърчета? Мои любими. Колко? Къде пише? 3 сакси и едно такова. Бъде някакъв гони flower pot от 10 минути. Има 54 секунди и ще сгубиме. Фак. Добре, тук установих вече, че няма хайдери. Те саксиите по принцип са без цветя. Знам, има много сакси без цветя на мапа, по принцип. Ми би всички. Тя се е бра. Добре, как коня ще ме види, бе, човек? Как го правят? Колко трябва да лъкнат? Един портал, човек, 3 сикъра, значи 2 flower пота. Мали, никакъв шанс да ги намереме. Съгласна съм. Айде. Няма. Изгърмяхме. Кога му GG. се не види? То пълнята камера, както видя. Това беше гадно. Неприятно.